Маля, ако знаете какви факти съм ви подготвил, направо ще се побъркате. Но, приятели, последната седмица, в която може да си поръчате новата ми книга "50 невероятни места в България" с подпис лично от мен, започва да тече. Бързо последвайте линкчето от описанието и я вземете с отстъпка, за да не изпуснете. Очаквайте книгата да е по книжарниците в средата на този месец и направо нямам търпение за турнето ни през януари 2023. Благодаря на всеки един от вас, който си я вземе и ме подкрепи. Хайде обаче да започваме с епизода. Световното първенство в Катар е вече в разгара си и определено се очертава като най-противоречивото до момента. Пишете ми набързо един коментар, кой отбор подкрепяте. 22-я Мондиал през 2022 година определено ще се запомни. Но знаехте ли, че има още куп куриози и истории в предишните издания на това събитие? Останете до края на това видео, защото главата ви наистина ще... Първият официален международен футболен матч е изигран през далечната 1872 година между Англия и Шотландия. Тогава е нямало абсолютно никакви футболни първенства. По онова време най-голямото световно спортно събитие е Олимпиадата, а футболът е включен в нея през 1900 година. Там той първо е като новаторски и демонстрационен спорт, а след това чак като официална дисциплина. В следващите години обаче футболът набира все повече популярност и фенове и така през 1930 година е организирано първото световно първенство в Уругвай. В него обаче участват само 4 европейски отбора. И причината за това е, че тогава пътят до Южна Америка е бил един месец с кораб. И един месец връщане, и един месец първенство и айде отидо 3 месеца. Очаквано, тогава Уругвай печелят на финала срещу Аржентина, но знаехте ли, че благодарение на счупен крак на противника? По това време още е нямало смени на играчи и така Аржентина остават с 10 човека на терена заради тази сериозна контузия. Първи финал на първенството завършва с престрелки и бой с ками и мечове между феновете и изобщо не се базикам. Тогава са били доста страховити времена за футбола, особено за Южна Америка. След това първенство, от ФИФА решават да редуват континентите, на което се провежда, за да няма сърдити и най-вече бойкоти на отбори. Разбира се, причината за това отново е дългото пътуване и умората, която би се натрупала в играчите заради него. Такива са били времената. Самолетите тогава са били мега скъпи, пък и изобщо ги е нямало междуконтинентално. И така, второто първенство е в Италия. Но след това от ФИФА не си спазват обещанието и провеждат третото през 1938 във Франция. Това решение е довело до бойкот от страна на южноамериканските отбори и много от тях не се явили да участват. За съжаление, това първенство е в сянката на Втората световна война и всичко е много политизирано и страшно нажежено. Дори Мусолини изпраща италианците във Франция с думите "победа или смърт". Слава Богу бият, защото иначе... През 1942 и 1946 заради Световната война не са се провеждали световни първенства. Но дори и тогава на фронта войниците на вражуващите страни, Германия и Англия, излезли по Коледа и изиграли един матч. След това обаче отново в окопите и трепаница. Война. Светът отново става футбол чак през 1950 година в Бразилия. Или 12 години след провеждане на последното първенство. Половин година преди това, целият бразилски отбор се заключва в католически манастир, за да тренира усилено, далеч от близките си и най-вече от изкушенията. За съжаление, въпреки тази си отдаденост, са разплакани пред 200 000 души собствена публика на Маракана в Рио де Жанейро. На същото това първенство, Индия са поканени да участват, но се отказват от мястото си, защото не позволили на отбора да играе с боси крака. Те тренирали единствено по боси крака и калеврите били гадни. Затова отказали да ги обуят и не участвали. България, скъпи приятели, се класира за първи път на световно първенство през 1962 година в Чили. Там правим 0-0 срещу Англия, но след това ни опукват и отпадаме. Което пак е по-добре от сега.
Забравих да спомена, че уж родината на футбола, Англия, изобщо не се класира за първите 3 световни първенства. За сметка на това обаче, румънците не ги пропускат. Ако и вие не искате да пропускате оферти обаче, може да използвате промокодовете за Ozon.bg и Ardes. Изписвам ги ето тук горе. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. 60-те години в Южна Америка са доста нестабилни и страстни, да кажем, и класирането в групите на първенството става причина за избухването на реална война между Хондурас и Салвадор. Не се ме етапя, над 3000 души са убити и благодарение на заплаха от FIFA, че ще изключи националните отбори на враждуващите страни от Мондиала през 66-та, военните действия са прекратени. Следващото първенство, на което България има така по-видно участие, е през 1986 година в Мексико. Нацията ни обаче не нашумява с класирането си на осмина финалите, ами с един инцидент. Тогава, на нажежения четвъртфинал между Аржентина и Англия, страничният съдия, българинът Богдан Дочев, не отчита голът с ръка на Марадона. Случаят става известен като Божията ръка. Скандалът е голям. Скъпи приятели, така достигаме до 1994. Българското лято в САЩ. Ей хора, какъв отбор имахме, какво ги правихме, направо спомени. Цялата наша нация беше пред телевизорите и си спомням, че след всяка победа излизахме по улиците и празнувахме заедно. Имам чувство, че последно тогава българите бяхме толкова обединени като народ. Чупим зъбите, простете за израза, на световния шампион на Аржентина, на Мексико, насоченият за фаворит Германия. След това обаче италианците спират похода ни, а после Швеция ни оставя на 4-то място в света. Стоичков става голмайстор на първенството и може да ви се струва като шега, но тогава, благодарение на него и разбира се на целият ни отбор, светът чува за България. За жалост, падението на националният ни отбор започва още на следващото първенство през 98 във Франция. Там от 4-ти станахме 29-ти и се ядосвахме много, но пак е по-добре от сега. След 98 година България не е участвала в нито едно световно първенство. Това колко са? 24 години. Срамно е, знам, но най-срамното, скъпи приятели, е, че БФС не прави нищо по въпрос. Абсолютно никаква промяна. Той цялата ни държава е така, амайде. Но хей, аз съм от хората, на които чашата е наполовина пълна. Затова ще ви кажа, че вече 24 години националният ни отбор няма загуба на Мондиал. Браво, момчета! Може би следващият ни шанс да се класираме е когато сме домакини. Ама знаеш кога? Ние един стадион нямаме. Играят момчетата, дават всичко от себе си, ама толкова могат. Дайте да се върнем на фактите. Първите азиатски домакини на първенството са през 2002 година, когато Южна Корея и Япония си поделят Мондиала. Тогава и за първи път две страни си поделят едно първенство. А през 2010 година Африка като континент става домакин благодарение на ЮАР. Така, скъпи приятели, стигаме и до Катар. Първата арабска страна домакин и най-малката, в която някога се е провеждало първенство. Може би вече печели приза и за най-странната, заради поредицата противоречиви решения и забрани, но хей, от FIFA си я избраха. Следващото световно първенство през 2026 година ще се дели между цели 3 държави. Отново прецедент. Това са Канада, САЩ и Мексико. Горе-долу целия северноамерикански континент. Общо взето, където и поземното кълбо да се провежда, купата е вдигната едва от 8 държави. Виждате ги изписани до мен. Макар че в първенството участват над 100 страни. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с най-интересните факти. Като цяло над 130 държави се борят за своето място в световното в предварителните фази, но само 32 държави отиват. До 1998 година обаче са били 24, сега са 32, но след първенството в Катар ще са 48 отбора. Това ще е наистина абсолютна лудница и много критици обвиняват FIFA, че го прави единствено поради алчност, за да има повече мачове и повече приходи. Ние българите обаче трябва доволно да потриваме ръце, защото шансът да се класираме тогава ще е по-голям.
Честно казвам, хора, ако не се класираме и за това следващо първенство, какво да правим? Да вземем да организираме един протест пред БФС ли? Вече не знам. За момента най-много световни титли имат Бразилия. Цели 5 броя. Следвани плътно от Германия и Италия с по 4. Германците нещо се дъхат да станат 5 тази година, въпреки че Бразилия е сочена за фаворит, а пък италианците изобщо не се класираха. Бразилия, между другото, се счита за най-успешния тим, защото се е класирала на всяко едно световно първенство от 1930 година насам, което е наистина похвално. Най-бързият гол в историята на абсолютно всички първенства пада още в 11-та секунда и е дело на Хакан Шукюр. Той скорострелно отбелязва за Турция срещу Южна Корея през 2002. Матчът с най-много вдигнати картони е този между Португалия и Холандия през 2006 година. 16 жълти и 4 червени картона. Този сблъсък е познат още като клането на Нюрнберг. Световното първенство по футбол е най-гледаното спортно събитие на планетата. Абсолютният рекорд е поставен през 2010 година, когато 3,2 милиарда души сядат пред телевизорите да гледат. Това, скъпи приятели, е 46% от населението на Земята тогава. След успеха и нарастващият интерес към футбола през годините, през 1991 се организира Световно първенство по футбол за жени. През 2019 се проведе във Франция, а през 2023, живот и здраве, ще бъде в Австралия и Нова Зеландия. Статистиката сочи, че 9 месеца след някое световно има бейби бум. Рекордьор за момента е Германия, когато през 2006-2007 са се родили 10% повече деца в сравнение с същия период на миналата година. За какво обаче се борят отборите на това световно, освен за слава и трофея? Скъпи приятели, класиралият се на първо място отбор тази година ще грабне $42 милиона. На второ място 38. И като цяло наградният фонд на първенството е $440 милиона. Като споменах трофея преди малко, то е 36 см, тежи 6 кг и е направен от злато. Той обаче е кух отвътре, а не солиден, както се твърди. Експерти казват, че ако е солиден, той би тежал 80 кг. Между другото, като стойност, трофеят струва над $200 000. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала. А в новата ми книга съм описал 50 невероятни места в България. Може да си я вземете от линкчето долу в описанието. Благодаря ви! Освен трофея и кинтите, има и индивидуални отличия, като например златната обувка за най-много вкарани голове и златната топка за най-добър футболист. Знаехте ли обаче, че има награда, която се казва Яшин? Тя е за най-добър вратар. Организаторът на първенствата FIFA е една същинска машина за пари. От продажбата на билети, през телевизионните права, спонсорствата, рекламите и какво ли още не, тази година приходите се очакват да нахвърлят $6 милиарда. Нищо чудно, че при тях постоянно има някакви скандали, ту за гласове, ту за уредени сделки под масата. Знаете, където има пари, има и нагон. Спомням си, че през 2018 имаше някакъв скандал с шефа им за $25 милиарда. Сериозна работа. Най-посещаваният матч в цялата история на първенството е финалът между Бразилия и Уругвай в Рио де Жанейро. Смята се, че над 200 000 души са се събрали на стадиона Маракана. Виждате снимките до мен. Спомняте ли си африканското световно в ЮАР? Тогава истинско шоу се правеше от нещо наречено вувузела. Чуйте, за да си припомните. Това е вид свирка или инструмент за вдигане на много шум и много отбори се оплакваха, че им пречи и оправдаваха загубите с нея. Дайте обаче да сме актуални и да се върнем към Катар, за да разберем защо първенството там е толкова интересно и противоречиво. Ами първо, за него са похарчени над $220 милиарда. Само за сравнение, предишният рекорд беше на Русия с похарчени 14 милиарда. Тоест една малка Катар са дали 15 пъти повече. Строителството на стадионите им и изцяло новите градове са наети над 500 000 души от чужбина.
Amnesty International отчита, че през последните години точно в това строителство при трудови злополуки са загинали над 15 000 души. И освен това, условията на работа там били направо ужасяващи. Много медии пропускат да споменат този факт. Гледайте всякакъв парадокс. От FIFA постоянно промотират кампанията си One Love в подкрепа на хомосексуалните хора. Сещате се, има дори едни лентички, които се носят от футболистите. Тъй като обаче първенството е в Катар, където да си обратен директно те вкарва в затвора, всеки един футболист, излязъл на терена с подобна лентичка, получава директен жълт картон по заповед на FIFA. Това не е ли малко лицемерно, бе, FIFA? Пак искам да кажа, те са си избрали Катар за домакин. Те ще си сърбат по парата. Всъщност обаче ще я сърбаме ние феновете. Всъщност знаехте ли, че държавата домакин се избира от специален комитет на FIFA? Почти всяка държава може да се самопредложи, но преди това трябва да изготви специален план за провеждане и разбира се да има стадиони и инфраструктура. Когато Катар обаче са подали своята молба, тогава не са изпълнявали много от изискванията. Но въпреки това магически става домакин. Тук отново идват обвиненията за корупция в изборния комитет. Уж има едно правило, което гласи, че те могат да избират домакини 8 години напред максимум. А Катар е избрана през 2010. 12 години по-рано. Странни работи. Общо взето критиките към Катар са, че не уважават човешките права, имат история свързана с тероризъм и като цяло са абсолютна монархия. От FIFA в лицето на генералният им секретар си позволяват коментари от типа, и тук ще цитирам, по-малко демокрация понякога помага в организацията на световно първенство. Тези думи не са обаче за Катар, ами за проведеното в Русия първенство и организацията на Путин. Явно обаче всичко се връща, защото Катар става единствения домакин в историята, който губи откриващия си матч. И половината стадион направо се изпразва в полувремето. Хубост на сила не става. Знаехте ли обаче, че първият разглобяем стадион в света е направен за това световно в Катар? Той се казва Стадион 974, какъвто е международният телефонен код на страната. И отделно е съставен от 974 контейнера. Капацитетът му е 40 000 души и след световното ще бъде разглобен и премахнат, като циркова палата. Знаехте ли, че официалната футболна топка от световното първенство е чипирана? И това помага на съдиите да разбират дали е напуснала очертанията на игрището. Дали е толкова точно не се знае, но пък тогава влиза в употреба и VAR системата. Като цяло, скъпи приятели, можем да кажем, че първенството е изпълнено с изненади и поне е интересно. Десетки милиарди в уникални стадиони, но в страна с различни ценности. Лошо няма, но трябва да се запитаме дали Катар всъщност не иска да измие репутацията си с едно първенство и дали по-скоро то не е политическо, отколкото спортно събитие. Ще се радвам да споделите и вашето мнение по въпроса. Ако сте стигнали чак до тук във видеото, то означава, че ви е харесало. Дайте по един палец нагоре в подкрепа и не забравяйте, че много лесно може да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка е тук горе и пръснете една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако пък случайно разполагате с още свободно време, което искате да запълните с знания и факти, натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!